Твой ден продължава. Евродепутатът Андрей Ковачев е на пряката ни линия. С него започваме да си говорим за това, че Австрия е готова на отстъпки за Шенген, но е хубаво да наместим пъзела и всички онези условия, които пък страната ни трябва да изпълни, за да получи тази отстъпка от страна на Австрия. Здравейте, господин Ковачев. Добър ден, здравейте на вас и на вашите зрители. Само преди да ви дам думата и да чуя вашата прогноза и прочит на събитията, да кажа, че президентът Румен Радев тук у нас вече се изказа, че е по-скоро скептичен, че България може да приеме тези условия на Австрия. Част от условията са следните. Трикратно да се увеличи емисията на Frontex в България, като средствата за инфраструктура за защита на границите да бъдат осигурени от Европейската комисия, да се засили граничния контрол между България и Румъния, като австрийски съветници работят с екипите на летищата в Букурещ и София. Условия също е Румъния и България да приемат и търсещите убежище афганистанци и сирийци. Ами давайте, коментирайте и условията, и изобщо възможността да преминем към Шенген частично. Първо, това не е нова идея за двоетапното приемане на България и Румъния. Първо с въздушни граници, после с сухопътни граници. Ние това, което винаги сме настоявали, да бъдат ясни и датите кога ще бъде втори етап с сухопътните граници. По отношение на така речените условия, разбира се, че австрийците, Австрийската народна партия, която е управляваща в Австрия, трябва и да по някакъв начин да продаде тази промяна пред своята общественост. Ние винаги в Европейската народна партия сме искали по-засилен ангажимент на европейските институции, на Frontex, на европейския бюджет за опазване на нашите външни граници, които са общи европейски граници, както по отношение на личен състав, така и по отношение на материална база. По отношение на приемането на бежанци от където и да било Сирия или Афганистан, то това не е нещо ново, това е и задължение по Дъблинския регламент, така че тук няма никаква драма и никакви от наша гледна точка, според мен, няма какво да се каже повече или по-малко. Ние си изпълняваме нашите ангажименти, които имаме като държава член на Европейския съюз, но ги разбирам и австрийските колеги, особено австрийския канцлер и вътрешен министър, че те трябва по някакъв начин да го аргументират пред тяхната общественост. Според мен от това не трябва да се прави някаква само искам тук драма да ви дам, или сензация при нас. Само да ви дам един друг прочит, изключително любопитен и по-скоро критичен към тези условия, които дойдоха от Австрия. Надежда Нейнски днес в Здравей България коментирала: тези, които не са в Шенген, не трябва да платят членството си с приемането на допълнителни бежанци. Резонна ли е една такава позиция според вас? Защото наистина това се явява като някакво ново условие, видите ли, ние да приемаме веднага афганистанци или сирийци бежанци у нас. Аз не виждам, това да си платим своеобразно членството звучи абсолютно по този начин, наистина. Не, ние сме колеги и приятели с Надежда. Не бих искал да влизам в конфликт с нея, но аз не смятам, че има някакво ново условие. България изпълнява своите ангажименти, които проистичат от Дъблинския регламент по отношение на защитата, на временната защита, която се дава на хора, които търсят политическо убежище в страни членки на Европейския съюз. Ние няма какво друго да правиме повече от това, което изпълняваме и до сега. Пак повтарям, за мен това е вътрешна продажба, така да се каже, на промяната. Знаете, че те бяха много стриктни допреди само няколко седмици и вътрешния министър и канцлера казваха, че няма да има промяна на австрийската позиция до края на годината. Сега виждаме, че ще се обсъжда на тази седмица на съвета. И се надяваме, било то с писмена процедура или по някакъв друг начин, да се финализира до края на годината това двуетапно приемане на България и Румъния в Шенгенското пространство, за което ние сме работили повече от десетилетия. Като казвам, ние и правителства, и членове на Европейския парламент от всички политически партии, от ДПС, и от социалисти, и ВМРО, които са сега, и разбира се, Българското народно събрание във всички свои състави, Министерство на вътрешните работи, гранична полиция, Министерство на външните работи изключително активно. Така че България
България сме си изпълнили всички критерии, сме ги достигнали, обаче не ни пуска все още. Обаче, кажете ми, господин Ковачев, всъщност тук кое е по-важното? На практика, приемането ни във въздушното шенгенско пространство, какво ни носи на нас? Може би почти нищо, обаче... Ами, румънците тук... имат друг почет. Обаче, само да довърша, за да ме разберете какво искам да ви попитам. Да. Въздушно пространство, един път да обясните какъв е смисъл от въздушния шенген за нас, тъй като сухопътната граница ни е много по-ключова за икономиката. Но пък през въздушното пространство казвате да разпишем конкретна дата... с яснота, ама точна яснота, кога вече изцяло ще станем пълноправни членове на Шенген. Второто ли е по-значимото тук? Не, целият пакет, пак казвам, двуетапното приемане на България и Румъния не е някаква новост. За това се говори за повече от, може би, 5-6 години, в които се обсъжда как е възможно, че нашите аерогари са абсолютно готови за това да стане веднага и след това да имаме и приемане на България и по сухопътна граница. Нека да не забравяме каква е в момента ситуацията. Натиск от Северна Африка през Средиземно море, затваряне на границата между Италия и Австрия, между Австрия и Германия, въвеждане на граничен контрол по сухопътните граници на европейския, на страните членки на Шенгенското споразумение. Това е факт в този момент. Ние желаеме двуетапното, ако се стигне до това до края на годината, което по всяка вероятно се върви натам, да бъде обвързано и с точни дати по отношение на сухопътните граници. Абсолютно сте права, че става въпрос за българската икономика, за това колко време седат нашите тирове по границите, за това, че ние губиме средства, българската икономика, от това, че България не е част от шенгенското пространство. Това е така, за това и ние настояваме заедно с румънската страна. А по отношение на въздушните граници, разбира се, че минаването на българските граждани без паспортна проверка в шенгенското пространство е най-накрая един много добър, бих казал, знак за това, че ние сме една категория европейски граждани, заедно с другите наши европейски граждани, било то от Германия или от другите страни. И едно е, разбира се, техническото намаляване на чакането, по-малко стрес по летищата, но и друго е моралното удовлетворение от това, че ние най-накрая сме си свършили не само работата, но и тази работа и достигнала до успешен край и с Австрия, и с Нидерландия, и разбира се последните там сигнали, надявам се, от Унгария също всичко. На финала на нашия разговор има ли нещо, което би следвало да направи тук да направят националните ни власти? Заедно нашата дипломация с нашия вицепремиер и външен министър да заедно с нас да направят така, че пакета, който се приеме, който ще се обсъжда тази седмица в неформално на съвета, а и след това се надявам до края на годината и да бъде формално финализиран, да има яснота за следващите стъпки. Благодаря ви, господин Ковачев, за този разговор. Евродепутатът Андрей Ковачев в ефира на Твоя ден. А сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и новините след това. Останете с нас до 12. Ще стъпим на политическия терен заедно с моите следващи гости, заместник главния редактор на 24 часа Юрий Велев и журналистът от Off News Ружа Райчева.